Ако някой ме пита какво е най-силното чувство, което изпитват малките деца, според мен това е страха. Страх, страх от новото, страх от имагинерни герои, страх от зомбите, от духове, от какво ли още не. И наистина аз работя най-много с страхове. Имах едно момченце в кабинета, което имаше куп проблеми, които проистичаха от страха му от тъмното, но той пред мен се правише на много така абсолютен мъжкар и по всякакъв начин отричаше, че има страх от тъмното. И в един момент вече аз след хиляди опити да се добера до това тъмно, накрая го попитах: добре, всичко ти е наред, ти си перфектен, разбирам твоите думи, но кажи все пак какви са ти отношенията с тъмното? И той само ме погледа и каза: много ме дразни това тъмно, много ме дразни. И всъщност там именно се оправиха нещата. Само с една сесия аз му насочих вниманието, че това е страхотно. Едно е да кажеш: страх ме от тъмното, т.е. страх ме от нещо, това означава, че той има власт над мен, но да кажеш: много ме дразни това тъмно, това означава всеки момент мога да реша и вече няма да се страхувам от тъмното. Така че детските страхове са наистина много. Детската фантазия е необозрима. Ако питате един 4 годишен кой е Турбалан, един ще ви каже: ми това е един мъж с голям чувал. Понякога са ми казвали: Турбалан е една много голяма страшна планина. Трети ще ви каже: ми Турбалан е някакво чудовище с дълги ногти. Така че детската фантазия може да бъде и ресурс за справяне, но много често, особено в ранна детска възраст, може да бъде голям създател, голям творец на големите страхове. И всъщност как да се справят децата с страховете си от какво ли не, можем да си поговорим, защото има толкова много техники, толкова много начини. Само трябва да си поговорим за това. Заповядайте на нашия семинар.